BTC на 6K е по $3400. Утешение, S&P 500 пада с 2%. TVL на борсата DEX на TAN STONFI достигна $300 милиона. Reuters, Харис води пред Тръмп с 44% към 42%. MT-ZOX прехвърли още 37477 BTC, 40% от клиентите на борсата за измами вече са получили обезщетение. Тесла не е продавала BTC през второто тримесечие на 2024 година. Но отчетът се оказа по-лош от прогнозите, акциите паднаха с 11%. Ферари ще приема плащания в криптовалута в Европа. Камала Харис не постигна споразумение с организаторите на Bitcoin Conference 2024 и няма да говори в Нешвил. Криптоборсата BITSTAMP получи BTC от MT-ZOX, разпространението може да започне утре. Unbound Fund предлага португалско гражданство за инвестиране на 500K в BTC. Печалбата на Google нарасна с 28% през Q2, но акциите паднаха с 5% поради тревожните насоки за Q3. Павел Дуров написа публикация за чехъла си ATI-ZTN. COINBAS планира да стартира токенизиран фонд. Франклин Темпълтън намеква за предстоящо подаване на Sol ETF.